Виж го, това е тук, Борко, виж. Това е тук прасето, е тук, а там са бизоните. Good. Значи трябва да слезем долу при бизоните, виж, те стоят там. Да, завърта. Нали? Да. Ето. Знах, викам, не сме минали от там. Гледай колко, виж на колко ева кофти съм ги взели. Това не са ги фърляли хората. Големи Това кръпки. нашко чистене и после пада. Че много крадат. Всичките такива деца като джирчета са много прики. Keep right, ма кое right? Ага, ясно. Едното е дар, едното е за wagons. Да, ами в началото не го видях. Ето ги прасенцата, че манички още, чакай да не смачкаш това, виждаш ли? О, май гъднес! Виетнамис! Да готвим. Значи не слизаме при бъфалото долу.